Здравейте на всички потребители на VBOX 7. Днес искам да споделя с вас. Се натъкнах на едно от видеоклипчетата на някаква супер смешна миндилка, направо някаква селянка дива, дето се мисли за някаква чалга звезда, произгряваща току-що и се мисли, че ще има супер много слава. И след като видях видео отговора на Смоук, тя между другото много ме кефи. Един път съм си писал с нея, мисля, че беше при месец някъде съм си писал с нея. Супер пекан човек и на всякакви теми може да се пише с нея. Ей, бля, и на тебе също много ти са кефе, искам да знаеш. Бля с пете ята накрая. Много ти са кефе на тебе. Тая Михаела Миндилката нещастна. Супер много някаква така се вживя, вече върти си задни като нали. Ама хора, тя даже подмишници не са обръснала, мустак има. Абе, направо ти казвам, сигурно ако дигнем дънките, краката й ще бъдат косми. Всичко косми, навсякъде косми. Та е някаква нещастна на мангалка, бе. Той ли че мангалка така някаква дива. Ай, духа е го чито и нещо. Няма го покажеш на други потребители, да кажеш други потребители, че са биле лайна, че са биле кръгли нури. Ма хвасти ма е нещастно. Аз хой са прегледа някъде, чисти са наистина за психиатър, ама пък той от дом за сираци дали била. Някой пуснал някакво коментар, че тя милата се засегна, но ти вече трябва да дън змията от само ти изключва и си получава себе си. Има ли един хубав коментар за тебе, ама нещастнице? Което особено ми направи впечатление, беше сложила едно нейно клипче, което супер много почнах да й се хиля. Беше сложила горе логото на планета. И вижте ма мене, аз коя съм Михаела, новата чалга звезда на Пайнер. Бре, абе, мила. Жеко, ти може да се казваш Михаела, но същевременно ти за нас е една мишка. Мишка, която показва безплатно всички твои дупки. С снимките, които вече сме виждали. Мядаш много на травестит, мила. Просто, ако аз изглеждах така като тебе, толкова грозно като визия и като всичко толкова грозно, абсолютно никога нямаш да покажат пред камера, камо ли пък и не, да записвам клипчета и ги обработвам с някаква програмка и да се мисля вече за много оригинален. Така че, мила, този клип го правя за тебе, да ти кажа, че си много тъпа. Много тъпа на всички. Тъпа, защото не осъзнаваш какво правиш. Се мисля, че много оригинална, както казах. Правиш се на много оборотна на другите потребители. Кажи ми за какво трябваш да пускаш ти това видео, в което ти ни наричаш всички нас. Казвам всички нас, защото ти каза във видеото, че всички потребители на VBOX са пълни нули. Мила, слушай какво? Не всички са пълни нули. Има потребители, които не са нули. А нулата в случая си ти. Ясно ли че? Мила, имаш прекрасно тяло. Имаш нови силиконки. Пораснаха ти цицките и вече стана млекодойната. Много оборотната, страхотната. Слушай, ако миндилка е малка, ако ми беше от Русе, миндилка е малка, просто толкова много бъзи, че щеш да търпиш. А пък ако ми се беше направила на мене, лично боя щеш да си издеш, мила. Или пък ако ми беше направила нещо труда на мене, вижте ма мене, аз коя съм. Още малко, що не си взяди пипито ма, като си бръкнал носа. Още малко, що не си поигра малко с пръщите в устата, докато си бъркаш и си лигавеш цицката после. Да ти кажа и още едно. Жалка си. Жалка в буквалния смисъл на думата си жалка, защото ти показваш на нас, юзерите на VBOX, една кръголика селянка. Една мърла, която чака внимание. Ти какво си мислиш, мила? Че ние, потребителите от VBOX, като ти видим първия клип, ще се фърлим веднага и ще почнем да ти пишем коментари. Мале много си яка, малето и мале ще те скъсам, сладорана. Мислиш, че такива коментари ли ще има? Не, мила. Просто ти си жалка. Жалка в буквалния смисъл на думата. Жалка си, защото ти не знаеш как да се представиш. Не можеш да говориш, следващото което е. И най-вече, че си някаква грозна дебилка. Имаш мустак. Това нещо е тук, което никне. Аз в момента нямам такова нещо, защото използвам самобръсначка. Мила, имаш мустак, обръсни го. Забелязах също така, че подмишниците си малко зле. За тази работа има епилатор.
Епилатора се използва за подмишници, пак подчертавам. Просто пък не искам да си представям как изглеждаш отдолу с извинение малко, защото сигурно мизерията, която ще намеря отдолу, ще е в повечко. Аз не мога да разбера един мъж, че с какво можеш да привлечеш един мъж. С това, че само си завърташ задника ли, мила? Не. С това, че си курва. И ти го показваш на всички нас, че си една долна, мръсна курва. Една курвейчина, която иска внимание. Мила, много си комплексирана. Комплексите ти са стигнали вече до предела. И вече, както виждаш, не само аз пускам такъв видеокоментар, но са пуснали още няколко човека такъв видеокоментар. Комплексирана си, много си комплексирана, за което не знам във вас ли са зле нещата, как се дадат нещата във вас, обаче комплексите са много избиги. Не знам другото, което е си от София. Не знам аз като излезеш по улиците, какви подвиквания търпиш. Може да тръгнеш по соцпанелките да правиш едни стриптизи, както каза, че ще правиш в новата си песен някакви стриптизи. Направо, мале мила, мама и тати, виждали ли са ги тези клипчета? Но ти си на 15 години, бе, какви са тия глупости, си върти задника, там си лижи циците с пръщите и така. С тези глупости, мама и тати, виждали ли са ги? Ама ако някой ги покаже на мама и тати. И мисля тук да приключвам вече, защото няма смисъл да се хъбя за някаква така миндилка нещастна като тебе. Слушай, какво, мила? Ако ти кажеш още нещо за някой от потребителите на VBOX или за мен особено, или пак казвам за някой от потребителите на VBOX, казвам, че лично с мен ще си имаш работа, защото ти си една курва, нещастна, грозна, гадна. И като за финал, мога да ти кажа едно голямо. Да ма гризнеш, мила.